Здравейте, аз съм Шарки и е време за епизод номер 3 от нашето пътешествие на световното в Русия. В днешния епизод няма да играем двата нокаут матча. Е, смисъл, два ще са, ако спечелим първия, но няма да го правим в днешния епизод. А ще играем в онлайн драфта. Затова влизаме в онлайн драфт. Коя формация ще ни пасне най-хубаво? Петима в защита в никакъв случай не искам да играя. Но пък е лесна, за да... Те защитци така или иначе са некоординирани. 3-5-2 също отпада. Остава 4-1-2-1-2, 4-5-1, което е отвратително, и 4-3-3 са за защита. Значи, тук крилата, тук няма крила. Това е централната формация. Тая формация е много опет, така че ще се лишим от крила в този драфт. Да видим, кой да ни е капитан. Ами, само погледнете изборите. Значи, Фелайни. Фелайни влиза добре. Пъе. Ще играе на малко кемистри. Давид Силва ще е резерва, защото въобще няма шанс да влезе на кемистри. Иначе има много хубава карта. Ако беше по-централна, т.е. CAM или CM, ще да е перфектен. Маркус Берг в никакъв случай няма го избра. Остава Андрес Иниеста. За очевадния избор е Едер. Що ще се свържи с Иниеста. Но Мюрио има пейс и Мюрио ще е много ОП в атака. Тук ако може икона да ни се падне, за да свържи всичко, ще е много добре. Добре, явно. Днеска няма да правим хубав драфт. Вижте просто колко ниско рейтнати. Тук вече ще мисля за кемистрито и ще вземем Степински. Тук ако може Роналдиньо, Марадона или някой. Добре. Добре, ей, да, да. Мерси много. Ще изберем... Да взема ли резервите? Искам да видя... Нека да видим за нападател. Просто не може с тия двама нападатели да играем. И не съпадат 5 крила. Нито едно... От тези крила няма да играя на кемистри, ако е титуляр. Така че де-факто избираме супер резерва в случая. И мисля, че Уилиан е най-добрия избор. Да завършим титулярния състав, то се е видяло, че няма да ни върви. Значи Матуиди или Бускетс, но може и Фернандиньо, ако минем към Бразил. Не знам какъв защитник ще ни западне, затова Матуиди. Ще играем вече по-безопасно, взимаме само от Европа в халфата линия. Лука Модрич Деко, ето го човека. Точно него търсих. Той на колко кемистри ще играе? На 9, добре, това ми харесва. Десенбек, Хуан Фран, Карвахао, някой... И Перейра става, или Канчело? Канчело е хай медиум, Перейра е хай хай май. Да, Перейра е по-хубава карта. Е, сега вече това е сложен избор. Дали Винсент Компани, дали Давид Луиз, защото имам очакване Александро да ни се падне отляво. Или Ян Вертонген. Сравнено, Вертонген е хай хай, Давид Луиз е медиум медиум, а Компани е медиум хай май. Не, и той е медиум медиум. Предпочитам някой хай-хай, който да е готов, така че вземем Вертонген. Отляво на него ще застане... Ооо, Кърт Зума! Никакъв случай няма избира Магуайър, въпреки че за Шадо той изостава много в пейса. Стоунс е хай-мидиум, така че няма да помогне. Зума е мидиум-мидиум, така че ще го вземем него и ще ги заменим така. Отляво просто някакъв лавбек. Или от... Ето го, Александро, както казах, пада са, но се пада и Жорди Алба, който е много стабилен, така че го взимаме. И вратар от Европа ни трябва, като сигурно ще ни се падне, естествено няма да е добър. Ами реално погледнато единствените, които не са на кемистри, са тримата в атака, Мюриел, това момче, Степински, който се надявам да не играе в този двубой, и Андрю Стаунзенд. Да изберем първо скамейката. Чичарито. Меси като резерва, разбира се, ще го изберем него, няма как. Може да го стартираме, но ще е на едно кемистри, така че не си струва. Ето, в случая, примерно, имаме вече лавбек. Жорди Алба при това, така че взимаме Дани Лойбек, с което вече всеки е на кемистри. Не на 10, защото всеки взимам по 9. Зависи от менеджера, трябва да ни съпаде менеджер от Европа и всички са на 10. Мюллер, Ди Мария, Аугусто няма кемистри, така че да видим. Мюллер може да го стартирам. Асенсио, аз съм слаб просто. Вратар ни трябва наистина да се подобрим. Много ниско рейт на драфта за сега. Малана все пак ни е резервен халф в случая, така че не е толкова зле положението. Ето го Коста. В смисъл очаквах някой по-друг, но и Руи Коста става. Така вече имаме две икони в състава. Повече икони не вярвам. Мисля, че няма вратар, няма Лев Яшин. Или има? Има го Лев Яшин и ни се пада. Така че слагаме и Лев Яшин състав. Вече имаме 3 икони. Горе-долу стабилна защита. Двамата ни централни не са чак толкова бързи. Но пък Зума има каталист, така че стане с около 80 пейс. Вертонген пък е хай-хай. И е на правилната позиция, защото е с ляв крак. Матуиди ще седи назад, за да им помага. Халфата ни линия изглежда уникална.
И последен избор, Оскар се пада, но няма да го вземем него. Пици също, Пици го знаем вече от Road to Glory-то ни на FIFA 18 Ultimate Team, още в началото, когато го сложихме в отбор с Думбия и с Суареш. Реално погледнато изключай Степински, който е High Medium, но просто е Silver карта. Та изключвайки него, мисля, че отбор е доста солиден. И разбира се, ни се падат петима менеджери от Европа, което означава, че всички ще са на 10 кемистри. Да видим противника ни какъв отбор е успял да драфне, ето. Просто уникален отбор, Евалът. 1.87 и той има Яшин и той има Деко, обаче той има Мауро и Карди, Лионел Меси и Неймар в атака. Степински отнема! Степински в наказателното поле е 1 на 0! Момчето още не беше заменено от Лионел Меси и той реализира в 5-та минута. Деко, Руй Кошта, Меси, Меси, не знам къде отивам с топката. Меси търси Индиеста, 2 на 0, комбинация създадена в Барселона и в 12-та минута опонента ни мисля, че е на ръба да рейджквитне. Да, Индиеста влиза на място на Емре Джан, това означава, че няма да има дефанзивен халф, което означава, че ако ние се възползваме от някоя бърза атака, както е в случая Дани Уелбек, наказан от полеудар на Дани Уелбек, 3 на 0. Наистина, то вярно е, момчето си е дало драфт токена или 15к, но такива матчове в момента са безсмислени да се играят повече. Казвайки го, вероятно може да не обърне. Перейра лош се поведе, все пак успя да подаде гол на Меси. 4 на 0. Твърде е лесно. 5 на 0 отново Меси. А, добре. Явно чак на петия се усетихме, че няма да станат нещата. Да видим, срещу фен на Тунис излизаме, което е много интересен избор за отбор, който да подкрепеш. Ще играе без кемистри на Неймар и Меси. Тук леко прекали с финтовете и Лионел Меси се измъква от Тоби Алдервайрелд. Лионел Меси! Се опитаме да прехвърлим вратаря! Какъв гол на Лионел Меси! Деков наказателното поле! 2 на 0! Асистенция на Лионел Меси. Още един гол изработен в Барселона. Не, опонента ни рейчквитна просто. Ами... отне ни повече време от първия матч, но се справихме и с този опонент. Все още не сме допуснали гол. Някакъв фен на Бразилия, който нямаше 100 кем. В атака има Алехандро Гомес, Лионел Меси и Неймар. В халфата линия има трима креативни халфа, т.е. няма да има нито един кой да седи назад. А, той всъщност прави промяна, така че вероятно сега ще вкара още един защитник от... който да е на място на Руснака, има логика. Да видим сега кой защитник има. Той няма защитници, реално погледнато. Не ми каза, че ще вкара Ди Мария и Деко му се е паднал в драфта. Значи имал 6 икони в драфт. Руй Кошта, смени фланга! Дани Уелбек! И това е извън чертаната на вратата. Леле! Това не го очаквах, такъв пропуск на върха на атаката и Деко да заиграе като халф. Добра комбинация, Лионел Меси сам срещу вратаря, Лионел Меси, Лионел Меси, удар на Меси! 1 на 0 в полуфинала. Хубави подания, Жорди Алба! 2 на 0, добре, няма засада, за момент си помислих, че ще вдигнат флага за засада, но Жорди Алба бележи. Не ми казай, че и то опонече рейчквитне. Твърде хубаво ми звучи наистина с такъв изродски отбор да рейчквитнеше то в полуфинала. Поне да се опита до финала, разбира се. Виждам го, ама не мога нищо да направя, така че добро включване на Дани Алвеш и спасяване на Лев Яшин. Контузен Лионел Меси в наказателното поле! 3 на 0! Виждате, Меси дори контузен успява да надиграе цялата му отбрана. А тук нещо стана, защото целият ни отбор спря да играе. Остро подаване, Меси стреля и какво спасяване на Лев Яшин. Лев Яшин ни спаси в този двубой, защото можеше да е 3 на 2. Все още има шанс за 3 на 3 дори с това изпълнение на Диего Армандо Марадона. Меси. Уелбек. Меси. Надолу към Жорди Алба, който излиза отново. Удар на Алба! За малко 4 на 0 и втори гол за Жорди. Това ще да е прекалено хубаво за да е реалност. Центрирането към Ян Вертонген! Уникална комбинация!
остро центриране към Лионел Меси, 4 на 0. Хетрик на феноменалния, най-добрия в света Лионел Меси. Много добра двойка си намерихме в защита. Иниеста тръгва напред. Иниеста извежда Меси, който е по-бавен от Кайл Уокър. Там обаче Дани Уелбек успява да се измъкне към коща. Удар на коща, 5 на 0 в 65-та минута. И вече идва Рейч Куита. Добре, може и да не дойде. Тоя пич може да се доиграе матча, не знам. Виждате какво хубаво изпълнение на Лев Яшин. Меси. Включването е на Руи Кошта, искам да го потърса. Намирам го! И 6 на 0 в 70-та минута. Най-накрая едно хубаво центриране да ми се получи. Но това е защото Меси го направи. Меси печели топката по някакъв начин. Това може би ще... Това за малко да бъде много красив гол. Днес това е дуспа обаче, защото Меси се озова на земята. Ще запазим ли трета суха мрежа? Добре, той реално погледнато си изигра положението. И червен картон за Зума. Това може да е началото на обрат. 6 на 1. Началото на обрат е точно. Ще вкараме някой защитник вместо Уелбек. Деко. Меси. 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 Лев Яшин спасява. Топич заиграва вече с повече играчи в офанзивен план. Това е леко стряскащо. Грешка отново на Вертонген. Не ми кажа, че това ще е втори червен картон. Това ще е прекалено. Да. Не ми казвай, че... Какви са тия дуспи, аз... Това път ще бие в центъра, няма съм метна дори. Ем, почти центъра, бе, това... Край на матча, отиваме на финала в драфта след хетрик на Лионел Меси, след два гола от Джорди Алба и след попадение... След два гола от Руй Кошта, пардон, и един гол от Джорди Алба. Не, слава богу, слава богу, картоните... Не съм прехвърлял, така че имаме на разположение Кърдзума, имаме се на разположение и резервата Семедо. За жалост не намираме никакви опоненти в финала на драфта, така че ще трябва да го отложим за другия епизод. Понеже ако бяхме изиграли матча, щяхме да отворим пакетите, които ни се полагат от целия драфт. Ще завършим епизода с един пакет. Ако не е борд, ще отворим и втори, спокойно. С който да маркираме края наистина. Борд е... Три борда дори. Бъди нещо голямо. Бъди нещо голямо. Португалец, нападател. Не, стига не, не си. Оле, не! Оле, не! Оле! Защо си помислях, че си силно? О, мага! Аз честно не знам защо си помислих, че това ще е Силва, който вече го имаме. И после вече като усетих голямата пауза, се замислих, че може да е Кристиано. Не, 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 не. Какъв пакет? Да видим кой още е вътре, макар че то... Няма значение, няма значение кой е в пакета. Кайл Уокър, добре, има значение. Вече имаме най-добрия десен бек в играта. Също имаме и още един португалец, Фернандес. Кевин Гамейро. Мунуш. С това мисля, че трябва да завършим епизода. Благодаря ви, че гледахте. Дайте палец нагоре, ако ви хареса представянето ни в драфта към момента. Дайте палец нагоре за Кристиано Роналдо просто. Вау. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Аз бях Шарки. Чао, чао. До другия път.